Господи, слава да бъде на името Ти. Малко сме, малко стадо сме, но Ти казваш, не бой се, малко стадо. Отец ми благоволи да Ви даде царство. Господи, идваме при Тебе отново да чуваме Твоето Слово, да се насърчаваме. Идваме, за да бъдем и изобличени, ако трябва, идваме и за да бъдем и царени. Който има нужда от изцеление, да бъде изцерен. Ние Те молиме, Господи, за финансовите проблеми на моите брати и сестри. Някои хора едва скърпат двата края, имат нужда. Настъпва зимата едва. Молиме Те, Боже, да промислиш за нас, защото Си ни обещал да не се грижим за утрешния ден, а да оставим всичко в Твоите ръце, а Ти ще промислиш за всеки един от нас. И ние Ти благодарим и много пъти сме Те опитали, че Си се грижил за всички наши нужди и Си снабдявал всички наши нужди, за което Ти благодарим. Молиме Те, Господи, за подобни събрания в този град и в цялата ни страна, където се молят хора за благословение на България, за защита на България. Господи, опази страната ни от духа на Антихриста, от Сатана, опази страната ни от природни бедствия. И ако има такива, да дойдат поради Твоите пророчества, не допускай да загиват човеци, Господи, милост за народа ни. Слава да бъде на името Ти. Освети събранието ни. Опази църквата си от лъжехристи, от антихристи, от магьостици, гадатели, врачки, лосторници, които мислят зло на църквата Ти и на народа Ти. Господи, молиме Те за домовете на християните. Ти знай, че много домове гори огън, има проблеми, има натоварени, обладани хора, които тероризират всички в даден дом. Ние Те молиме за тези домове да ги посетиш със сила, свише и да разрешиш проблемите им. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Марин от Варна, който се обади и благодари на Бога, че 4 години страда сина му, дъщеря му и зет му стоят на страна и сега са дошли да се помирят и той е радостен, че са се помирили с него и желая да прибереш душата му, но Ти си мощен и силен да прекратиш страданията му и да го изцериш и да го направи свидетел, Господи, за Твоето име. Моля Те, Господи, също така за брат Иван от Герман, да опазиш живота му и здравето му, да опазиш и здравето на съпругата му Къна, да изцериш крака и да престане възпалението на крака и тя да бъде изцерена. Молиме Те за дома на брат Иван, да настане мир в този дом. За Тервел, Господи, развържи, освободи и цери го. Дай му съвършено здраве. Сина Давидо, молиме Те за сестра Сашка от Плевен. Има проблеми с сърцето. Тя е пенсионерка, започнала е работа по същата, по нейната си професия, но може би се е преуморила, не знаем. Изцери сърцето и освободи сърцето, ако това е демонично нападение. Молиме Те за нашите брати и сестри в Русе, с които се срещнахме и запознахме. Молиме Те, Господи, за Исус Пенчев, без да искам, Господи, го нараних. Ние Те молиме, Боже, да ми простиш и на него, да го утешиш, да му говориш, да го насърчаваш. Молиме Те за младите, за дечицата на България, опази ги като свирепи вълци, различни окултни сатанински учения се опитват да погълнат душите им. Ние Те молиме, бронирай и защити децата на България. Господи, разумявай и учителите да внимават какво ги получават, защото в съдния ден ще получат по-големо осъждение, ако ги учат на безбожие, на окултизъм или на други лъжи и измами. Молиме Те, остани с нас, Господи, ръководи ни и пази ни и ни дай, Исусе, дай ни благодат за хваление, за говорене, за слушане
за молитва, Господи, бъди с нас и в нас, Души Святи, ръководи ни, благодариме Ти, поклон на името Ти, слава Тебе. Амин. Ако има нещо... Чакаме благословение, 50-ен дъжд прати, дай от слабост изцеление, с мощ сърца ни разплати. Amen.
Isus, voi te crăf acri, eu ți-și iscușenia, aducată sinistri. O, Seria Măgoslovii, Cesna se-n proslavii, Iisus i-o poteti, Dușa mi-i osveti. Oce le-ai bauna sila, Sila ta od nebesa, upovanje vjera živa, zadevršim čunesa. O, Seja Bogoslovi, čezna se poslovi, Isus i-o poteti, dușa mi-i osveti. Ispolnini să se vă včera mi se uvadi, една сестра, били са на домашна група и така, са се молили Бог да ги изпълни с любов и Святия Дух е изпълнил там една сестра. Тя заговорила на език и се дало тълкование. Ще ви изпълна с любов, когато престанете да мислите, че сте по-праведни от другите. Вярно ли е това? Ако мислиме, че сме по-праведни от други, как ще ги обичам? Или ние другите ще ги презираме, що мисля, ние сме по-праведни от то. А кой е праведен? Само Господ е праведен. Ами, предлагам още 598. Минава дните бързина, а ти се луташ тъмнина. Сърцето ти е в самота и търсиш малко огън, топлина. Не дей, тъгува, не плачи. Сълзите си с любов брои и нежно сам те води за ръка. Приятелят ти, милия баща. Може да го сложи вместо милия, славния баща. Не става. Това е твоя мнение, ама тук автора е друг, не може да бъркаш. Добре, няма, аз само предлагам. Ще ти съдат за, как се казва това, авторско право. Не знам, аз Господ не мога да рече милия. Защо? Всемогъщия Бог ще го... Исус е мили. Бържина, а ти се луташ тъмнина, сърцето ти е самота, и търси малко огън топлина. Не дей тъгува, не плачи, сълзите ти с любов брои, и нежно сам те води за ръка, приятеля ти, милия баща. На кръста тебе той страда, самичък беше на света, за тебе от любов умря, за да си горе с него на небе. Не дей тъгува, не плачи, сълзите ти с любов брои, и нежно сам те води за ръка, приятеля ти, милия баща.
I skoro znaš se dojde kraj, i se te zemlje svoja raj, zato i pobrze raboti, ti znaš vreme to leti, ne dej ta guma ne plaći, suzite ti s ljubav broji, i ne znam sam te vodi za rakav, prijatelja ti milija bastav. Predložete na pesinu, kličite. 490. Брат Петре, думата всемилостиви, какво значи? Всемилостиви. Все милостиви? Да. Има такава песен, всемилостиви. Отче наш, еми всемилостиви за всичко и за всички милостиви. Не, защото брат, трябва да кажем, а да ги коригирам. Ама всемилостив значи за всички е милостив. На грешните дава слънце и вода и въздух, на праведните също. Той е за всички е милостив. Но чака човеците да дойдат при него да ги помилва и той не прави разлика. Който дойде при него, няма да го върне назад. Колко каза брат Христо? 490. Когато слушам за Христа, кум от сърце, спасители от сърце. На крест на
песен са пяли, когато е потъвал Титаник. Когато е потъвал кораба Титаник, са пеяли тази песен. Нали, те виждат, че потъват, но си пеят песента и оркестъра си свири и така загиват. За да чуят всички човеци, написали на корпуса там на кораба, и Бог не може да потопи Титани. Ударат се в един айсберг. Господ няма да ги удара с някоя планета, и са се ударили там. И край с Титани. Защото Бог поругаем не бива. Ние продължаваме с 23 глава от Евангелието според Лука. Тогава цялото множество от техни хора стана и го заведе при Пилат и почнаха да го обвиняват. Намерихме този, че развращава народа ни, забранява да се дава данък на кесаря и казва за себе си, че е помазаних цар. А Пилат го попита, казвайки, ти ли си юдейският цар? А той в отговор му каза, ти право казваш. И Пилат рече на главните свещеници и на народа, а аз не намирам никаква вина в този човек. А те по-настойчиво казваха, той вълнува людите, понеже получава по цяла Юдея, като е почнал от Галилея и е стигнал даже до тук. А Пилат като чу това попита, дали човекът е галилеянин. И като узна, че е от Иродовата област, изпрати го при Ирод, който също беше в Йерусалим през тези дни. А Ирод като видя Исуса, който много се зарадва, защото отдавна желаеше да го види, понеже бе слушал за него и надяваше се да го види, да направи некое знамение. И запитваше го с много думи, но той нищо не отговори. А главните свещеници и книжниците стояха и силно го обвиняваха. Но Ирод със своите войници, презирайки го след, като му се подиграха, облече го в великолепна дреха и прати го обратно на Пилат. Същия ден Ирод от Пилат се сприятелиха помежду си, защото преди това враждуваха един против друг. Тогава Пилат свика главните свещеници, началниците и народа и речи, доведохте ми този човек като един, който развращава людите, но ето аз го разпитах пред вас и не намерих в него никаква вина относно онова, за което го обвиняват. Нито пък Ирод е намерил, защото го е изпратил обратно до нас. И ето той не е сторил нищо, което заслужава смъртно наказание. И тъй като го накажа, ще го пусна. А той се задължаваше да им пуска на всеки празник по един затворник. Но те всички едногласно изкрещяха, казвайки, махни този и пусни ни Варава, който за някаква размирица станала в града и за убийство бе хвърлен в тъмница. И Пилат пак им извика, като желаеше да пусне Исуса, а те крещяха, казвайки, разпни го, разпни го. А той трети път им каза, че какво зло е сторил той. Аз не намирам в него нищо достойно за смърт. И тъй, като го накажа, ще го пусна. Но те настояваха със силни гласове, искайки да бъде разпнат. И техните гласове наделяха и Пилат реши да изпълни искането им. Пусна онзи, който искаха, който за размирици и убийство бе хвърлен в тъмница, а Исуса предаде на волята им. Ами до тук, другия път ще продължим. И как може да седнете?
И така Исус е арестуван в Гециманската градина и е заведен на сутринта при Пилат. Ние четахме, че го разпитваха в дома на първосвещеника и Синедриона реши, че той заслужава за смърт, защото е казал, че е син Божий. Макар че той им каза, ако ви кажа, няма да повярвате и ако ви попитам нещо, няма да ми отговорите. Защото значи, че те не вярват. И накрая им казва, вие право казвате, защото съм Божия син. Каква нужда имаме? Повече, ето той се изложи на смъртно наказание и решиха да го заведат при Пилат, за да бъде осъден на смърт. Като им казват, че той е, се прави на цар, а в действителност той е цар от Давидовото коляно и не само цар на Израел, но цар на Вселената. Защото беше казал на учениците си, даде ми се всяка власт на небето и земята. Но те искаха те да царуват. Тяхната заблуда беше в това, че Месията ще бъде един цар, който ще управлява Израел и те ще бъдат, нали, министри и така нататък, обаче сега като мислиха, че това е един политически противник и решиха да го премахнат по този начин, като го наклеветят пред Пилат, че не дава данък на кесаря и учи народа да не дава данък. А ние знаем от този случай, че той им отговори, дайте кесаровото кесаро и Божието Бого, и никога не е учил да не се дава данък на кесара, но те го клеветаха и лъжаха, за да може да бъде обвинен. И ето той езичник, след като го разпита, намери, че той няма никаква вина. Няма никаква вина. И понеже са го довели, и понеже твърдат, че размирявал народа, а той не е размирявал народа, а те го размиряват, точно те размиряват народа, те настройват народа, подбудени от началниците, от свещениците, народа започва да крещи и да вика на снима. Ще го накажа и ще го пусна. Но те не са съгласни. Техният план е Исус да бъде убит. За да може те да царуват, а не той. Без да си дава сметка какво правят. Наистина не знаеха какво вършат, но трябваше да се изпълнат писанията. И той втори път го разпита. И когато разбра, че той е от Галилея, прати го при Ирод. Ирод започна да го разпитва, зарадва се, искаше да извърши Исус някакво чудо, но Исус не му отговори нито дума. Защо не му отговори? Защото за Исус Ирод беше мъртъв. Ирод беше мъртвец. Той беше убил Йоан Кръстител. Йоан Кръстител и в небето Ирод е осъден за вечността. Макар че го направи с нежелание да убие Йоан Кръстител, но изпълни желанието на жена си, която подучи дъщеря си да поиска главата на Йоан Кръстител, така че ние не се очудваме, че Исус не му обърна внимание. А мълчеше с него и не разговаряше с него. Понякога ние се молим за някои хора, но аз ви казвам, че от опит, че макар и да са ми близки и да са ми дори роднини, аз не мога да им произнеса името им. Те са извършили смъртни грехове, не са се покаяли и Господ няма да чуе молитвата. Макар че има и такива християни, аз съм срещал такива, доктор Лонг имаше такива на времето, един възрастен човек и една жена пак предлагаше да се молиме за Сатана, Бог да му прости. Няма как да стане.
Нема да стане. Затова, когато имаме такова откровение за некој че вече е осъден, че е походил Святия Дух, както аз имах такова откровение за един човек от Банкя, походил е Святия Дух, няма да бъде изцелен и тръгнах да се моля за него и щех да умра, толкова лошо ми стана. Но аз малко с хитрост казвам, Господи, да отида да видя дали това откровение е от Тебе. Ти си казал, проверявайте, нали, духовете дали са от Бога. И тогава ме освободи, отидах и наистина този човек беше походил Святия Дух. В пияно състояние. И това ние предупреждаваме християни, кръстени с новия, новородени, нямате работа с алкохол. Защото алкохола ще замотае главите на хората и после ще изговори една хула, за където ще съжалява и ще гори цяла вечност в ада. Сега ние не казваме, не забраняваме да се употребява алкохол, но предупреждаваме християните, вярващите, защото описано е, нали, там и апостол Павел казва към Тимотей да пие по-малко не само вода, а и по-малко вино, заради честите заболявания. Но само на него, който имаше стомашни заболявания. А които са здрави, стомашните им здрави, не се отнася за тях. Не се говори за тях. Нали? И в Стария Завет има случай, където казва, дайте на който е омачнен, който е, нали, измачен, малко вино да пине и да се успокои, но не казва да се напие. А пък по-добре е изобщо за вярващия човек, има други средства за утешение, да викне към Бога, да се моли, а не да се утешава с виното и с сикера и с чашката. И ние сме свидетели на такива хора, които отпаднаха от вярата всеки ден. За съжаление няма защо да го крия. Сестра Цетка Дойнова казва, че ние се молиме за Антоанет, Бог да го благослови, но той всека вечер чашката и ракийката и мезенцето и салатка. А Бог го употребява, вижте какви точни видения му дава Господ. И лека по лека, лека по лека той алкохол ще го усвои. Продължаваме да се молиме Господ да го защити, но той трябва да пожелае. Той трябва да поиска да пърли тая чаша. А той мисли, че там ще се утеши както и с цигарите, както и с други неща. И така Ирод не получи знамение и чудо, подигра се с Исус да допълни греховете си, облече го в някаква великолепна дреха и го върна обратно на Пилат. И Пилат отново говори на народните избранници там на времето, старейшини, на първосвещеници и им казва, ето, Ирод не е намерил никаква вина в него. Да ви го пусна, защото има обичай на всеки празник да ви пускаме по един затворник. Не. Разпни го, пусни ни Варава. Варава, който за някакво убийство и за размирици беше отишъл в затвора. Пусни ни Варава. А в закона е писано, че Господ мрази оня, който обвинява невинен и който оправдава виновен. И точно това направиха тия първосвещеници и целия народ. Те обвиняваха невинния Исус и искаха да бъде оправдан убиец. Да бъде оправдан убиец. Това нещо беше и с България на времето и ние се чудим защо това така, защо онова е иначе. На времето Никола Петков, като са го съдили, обвиняват го там нещо, скълъпват му някой. И за съжаление Трайчо Костов е това, който е приготвил присъдата и го съдят на смърт. Обаче идва време, когато обвиняват пак Трайчо Костов, че е виновен и събират народа, и аз бех дете и караха децата да ходят там пред съдебната палата, да ходят
съсед, родините и там, нали, родители, да викат смърт на Трайчо Костов. А какво знаят тия хора? За нищо не знаят. Ето първенците като побуждат народа и мястото на християните не е там. Да викат долу, да викат у, да викат, това не е за християнин работа. Не ни е мястото там. Защото ще ни хване такъв дух и утре ще отговарят тия хора, които са и смърт на Трайчо Костов. И когато се опитваха да ме завербуват там един другаря Петков от Държавна сигурност и казва, искаме да ни сътрудничиш тук, защото твоите хора там, твоята бригада са говорили нещо против другаря Ленин. Викам, не са говорили против, а са си купили една книжка, там някой е купил, че Ленин, когато било глад в Русия, заплатата му била 600 рубли. И счетоводителя и касиера му направили 800 рубли. Ленин задраскал 800, писал 600 и наказал главният счетоводител и касиера. И викам, сега това некои от вас да го е направил, от вас комунистите, викам некои да го направи, да си задраска парите и да си пише по-малко. Ма тогава е било глад. Ами нищо било и глад, ама вие последвайте примера му. Добре, да кажи защо. Ние кажи нещо, което вика ние, комунистите сме казали, след това сме се изметнали. О, колко работи мога да ти кажа, викам. Ей, сега ще ти кажа едно нещо. Кажи. Ами викам, вие обесихте Трайчо Костов и после му правите паметник Тец Трайчо Костов. Марш тук отиви да си гледаш работа. Господ мрази, запомнете го това. Защото има много сестри особено, които оправдават и мислят, че вършат Божията воля. Оправдават престъпници, некои крадец, разбойник, те, е, ми нищо, няма да, той, нали, не е виновен. Как да не е виновен? Виновният си е виновен. И сме много лоши съдии. Не да съдиме, когато некой е невинен, ние да го съдиме. Не ни е дадено да съдим. И затова често брат Христо ме пита каква е разликата между изобличение и осъждение. Осъждение е когато издаваш присъда и казваш, той е човек. Той е човек, заслужава смърт. Ето ги тия съдии, които осъждат невинен човек. За какво заслужава смърт? Ами в това, че бидейки човек се прави на Бог. Бидейки човек, ама се оказа, че наистина е Бог. Те много добре знаеха, че той възкреси Лазар. Възкреси дъщерята на Яир, възкреси сина на Найнската вдовица, която го караха, носеха момчето за гробище. И те знаеха кой е. И въпреки това го осъдих. Затова трябва много да внимаваме, когато и ние се съгласяваме с такива предложения на първенците. Това да направим, оле да осъдим, то да обесим. И после, оле-ле, градушка, оле-ле, наводнение. Ами оттам идват. Когато се осъждат невинни хора, а масово в България се оправдават виновни, оправдават се виновни, като варал. Самите министъра на... Колко пъти министрите на вътрешните работи? Ние ги пащаме, съдиите ги пускат. Ние ги панаме, че крадат, те ги пуснат. И после какво ще стане? Ами тия, дето ги пускат, ще бъдат при тия, които осъдиха Исус. Пуснете ни Варава. Пуснете ни Варава. Затова нека да бъдем много внимателни, защото срещам много хора, които става въпрос за някой, нали, извършил престъпление, убил човек, еми той не е искал, еми той, еми ние нямаме да е право, го съдим, еми ние. Нема да го съдим, но трябва да застанем на страната на правдата. Нема да го съдим, ако дойде и каже, извърших престъпление, милост Господи, Господ ще го помилва, но той да се прави на невинен. И трети път,
Пилат казва, че какво зло е сторил, аз не намирам в него нищо достойно за смърт. И той, като го накажа, ще го пусна. Но те настояваха със силни гласове, искайки да бъде разпнат, и техните гласове надделяха. И Пилат реши да изпълни искането им. Пусна онзи, който искаха, и който за размирици и буйство бе хвърлен в тъмница, а Исус предаде на волята им. Един път, като ме извикаха ме там в Държавна сигурност и казват, прекратяваме събранията ви в Първа евангелска църква. Аз през нощта сънувах, че господин Цветков го извикаха в канцеларията на 50-та църква, Първа 50-та църква, и поискаха от него, това е сън, който сънувах, да забрани изцелителните събрания в Първа евангелска църква. Ние се събирахме, както сега от 2 часа в събота, за да може, идваха хора от различни деноминации, да не пречиме на неделните богослужения, на другите богослужения, всеки да си ходи по църква. Да се забрани това събрание. Извикаха ме, двама следователи казват, забраняваме това събрание. Казвам, вие миналия път, като ме викахте, казахте, че нямате нищо против да се молиме за болни, стига болните да оздравяват. Това беха твоите думи. И той е това, който беше ги казал тия други. Не съм казал такова нещо. И как не си казал? Лъжиш в момента. А другия ми казва, виж какво, ние наистина нямаме нищо против вас. Стига болните до здраве, молете се. Обаче вашите братя са против. Аз бех сънувал същата нощ, че викат Цветков, казват му да забрани нашите събрания. Той отива в Пето районно и казва там на милиционерите да забранат това събрание, защото Бачо Киро е към Пето районно. И казвам, аз знам кои са тия, дето са го поискали. Кои? И към 50-ните пастри той. Надигна се целият така и му се обърнаха очите и само белото се вижда. И към една и това припадна сега, какво ще става? И той, как можеш да служиш на тия доносници? Не са на почет хората, които вие разбирате ли? Пилат казва, че в Исус няма никаква вина. Полковниците и майор Николов там казва, че можем да се молим и стига болните да оздравяват. Църковните ръководители, пастирите искат Петър да млъкне и да не се моли. Нещо да се е променило? Нищо не се е. Същия дух. Защо? Защо? Да не се молим. Пастир Бозовайски също беше против, най-беха го настроили и той дойде и казва, а кво правите вие тук, бе, кво? За да поискаме, вика, да се направи едно събрание на единната организация, трябва разрешение, вика, от милицията. А вие тук събирате, молите се без разрешение. Викам, ако апостолите беха искали разрешение от Нерон, сигурно не имаше да се разпространи Евангелие. Обаче се разболя един човек, техен близък, Димитър Шишков, от рак, с разсейки по всички вътрешни органи, и Пенка Бозовайска, съпругата на пастир Бозовайски, ме спрята на вратата и казва, бе, един наш близък е болен от рак, майка му плаче тук и отидах аз при майка му, какво имаме? Ами, сина ми е тежко болен, умира, върнаха го, прегледаха го и го изписаха безнадежно. От кой е болен, като дойдеш, ще разбереш. Отидахме ние, молихме се за Димитър Шишков. Първо за прошка на греховете.
И след това, като се помолихме, той почна да пищи и да вика: огън гори в мене, огън гори, цял изгарям, корема ми изгара, огън гори. Аз съм казал: гори, Господи, всичко да изгориш. Аз съм забрал, ама той го запомнил. И той, Митко Шишко, поздравя, утвърди се във вярата, стана проповедник и проповядваше в Самоков. И тогава пастир Бозовайски дойде при мен и каза: ако дойде милиция тук да ви разгонва нещо, да ви пречи на събранието, ще им кажете: нямате право да се бъркате в нашото религиозно събрание. Ако има някакъв проблем, поднесете се към пастир Бозовайски в канцелария. Той човек се промени. От Господ си знае какво да направи. Но казвам ви, че не бива да се бъркаме на хората, че тия, ето вчера аз бехме в онзи ден в Русе, една църква, която е, не знам, някой от вас дали го познават. Исус Пенчев е пастира, тя е била към Божия църква, но след това не са се разбрали с брат Павел и той му не е искал да ги регистрира. Регистрирал ги е при Виктор Вирчев, но вика, той изобщо не се занимава от нас, но видяхме една жива църква. Жива, тия стари сионски песни се пеят с много така жар. Като влезнахме, още като влизаш в църквата и пея тая песен, духът те изпълва и те изпълва с присъствие и радост. Имаше тълкования, нали, и за мен имаше тълкования. Не вярва и на никой, не им вярва и на тия, които те лъжат и тия, които те ласкаят и така нататък. И аз не им вярвам, но все пак едно предупреждение да внимавам. Много млади хора, но не се съгласиха с някои неща с нас и без да искам, аз съжалявам, но не случайно е станало сигурно това. Имаше едно детенце, което, нали, го представиха там малко дете и казвам, не ги, без да знам каква е истината, не ги кръщавайте с името Исус, защото не се знае от това дете. Дай Боже то да бъде Божий проповедник. Без да знам, че пастира се казва Исус. И така съм го оскърбил и той вика, жестоко ме оскърби накрая като. Ама аз не знаех и после дъщеря му казва ми, баща ми се казва Исус. Исусовци сигурно в Израил има много. Йешуа е на еврейски е Йешуа. Йешуа, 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 Исус Навин и така нататък. Но обикновено се прави така, че ето, сега се срамуват. Аз имам на третия етаж едно момиче, което, тя е жена, прочем, вече има дъщеря на 17-18 години. Тя се казва Ульяна. На Ульяно. Познавам такива, които се казват Сталинки. Сталинка. И тия момичета се притесняват. Учех в 24-то едино училище, имаше две момчета. Един си казваше се Стако, другия Хико. Хико, Стако. Викам, какви сте имена, бе? Хико, Стако. А това единия се казва Хитлер, а другия Сталин. Баща му, като идват германците, кръщава сина си, се ражда тогава. Нали? Хитлер, после се ражда малкия, идват руснаците, него па Сталин. 5 години му се ражда друг син и Сталин и Хитлер брати. А те се притесняват децата. Имах един приятел, много добър, смесен човек, Марин, от Тетевен. Той па си кръсти сина Маленков. Маленков на фамилията, не Маленко, а Маленков. Еми ние ще му викаме Машо, Машо, еми Машо, Машо, защо е това? И може би, не знам защо ме подбуди Божия дух, защото пастира е искал от дъщеря си това дете да бъде кръстено Исус, а тя е била против и казала, не съм съгласна, че първата буква я взимаме. И обаче Исус, не знам, не знам какво ще излезе от този човек и да не стане утре да се хули името на Исус.
Има един случай, ми е разказвала сестра Мара Вирчева, че се молили, нали, за кръщение и викали кръвта, кръвта, обаче изведнъж една сестра там извикала, чия кръв, и те почват. Кръвта на Исус, кръвта на Исус, кръвта на Исус, и отново пита оная сестра. Кръвта на Исус на вин ли? Кръвта на Господ Исус Христос. Да знаем какво призоваваме. Кръвта на Господ Исус Христос. Защото призоваваме само кръвта, нали, има кръв на животни, на крави, на овци и така нататък. Така че да сме наясно какво призоваваме. Но дявола знае за коя кръв става въпрос. Нали, той знае, когато се каже кръвта, и той знае за какво става дума. Но ние и хора, ако има, които не са наясно между нас, когато викаме кръвта, ще кажа какво става, каква кръв става тук. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грях. И така, брати и сестри, да внимаваме, да не осъждаме невинни хора, да не ставаме съучастници в греховете на подобни съди. Аз съм описал един случай, това е една сестра в тая книга за Заблудата, София Богоева. Нейният мъж, мисля, че беше главен архитект на София, тази жена беше повярвала и тя ми е разказвала, че нейният баща е бил съдия в град Русе. И те са били 13 деца, ако не се лъжа. И тя е била на 3-4 години, това и са първите спомени. И е имало, ние също имахме такава закачалка, нали, едно така дърво, отгоре един кръг и отстрани се закачат, нали, така с разни извити. И там е било пълно с дрехи, тя се е скрила там в дрехите и е слушала разговора между майка и баща й. И баща й е казал, карат ме да осъдя невинни хора. Карат ме да осъда невинни хора, ако... Нали, това е около 9 септември. И тя му казала, ще мета улиците, моля ти се, ако те осъдна такова, ще намерим, ще... Господ ще промисли за тия деца. 13 деца, какво да ги правя? 13. И след това става така, че това дете пак Господ го употребил да види, да чуе, макар че било, не знам, на 5 години, на 6 години, и е чуло всичките тия разговори. И бащата се прибира от съда и казва, лошо ми е, но се облича, избръсва се, облича се и лега на леглото и казва, идва тя при него, пита го, какво ме е лошо, нещо да му направи чай, нещо. Той казал, осъдих невинни хора. Осъдих невинни хора. И сега излез от тук, защото имам гости. А има гости, той и някакви гости нещо е виждал там. И тя заплакала, излезнала и като се връща, той починал. И започват тия 13 деца едно след друго да умират. Едно след друго. Едно от децата са го подарили на някакъв служител от албанското посолство и той го е усиновил. Нали, с разрешение на родителите, не са имали деца. И това дете е било в Тирана. И той е починало там в Тирана. И тия 13 деца, всичко измира и остава само София. Остава само тя. Но се оженва се, има дъщеря и се разболява от рак на гениталиите, с разсейки по всички вътрешни органи. И казва на професора, който ще я лекува, може ли да отида до Рилския манастир, там да се помоля на Бога, защото вярвам, че там е мястото, е свято, не знам. Така си е вярвала. Жената отива там и когато
се помолва там над нея Серафим, е бил архимандрит Серафим, тя изведнъж ще започна да вика там в храма, и церена съм, и церена, той вика, млъкне ме, мълчи, тук е Божи храм, който се развикал. Ама и церена съм, млъквай. И след това, казва, той беше се подпрял там до стълбите, така се препича на слънцето, и аз отида, ама викам, ама Господ ме и цери, аз съм болно от рак, предстои ми операция. Сигурно ли си? Ами сигурно съм. От болницата ме посна професор. С кола ли сте? С кола сме. Мога ли да дойда с тебе? Може, заповядай. Качваме го в колата, отиваме при професора, слагат ме на рентген, гледат и че нема раци, нема тумори, нема всичко и че. Нейното свидетелство е записано в летописа на Рилския манастир. София Богоева. Имаше една статия в църковен вестник за този случай, но нагласена. Това не се казва, че баща е осъдил невинни хора, а че така се е случило. И че владиката Стефан и казвал, когато умира едно след друго децата, ами Бог е обикнал твоята градина и бере цветята за неговата градина. Така ли? Не. Не е така. Защо се... Може да е владика Стефан, ама говори работи, които не са верни. Поради греховете на бащата, тия деца, кой знае колко хора е осъдил на смърт. И ако е осъдил 13 души на смърт, то и тя е била осъдена, но поради това, че тя се е покаяла, повярвала, Господ я изцелява и тя ходеше по църквите и свидетелстваше за това, което Господ е направил. Не може да се осъждат невинни хора без да има последствия върху съдята. Или върху потомството. Нека тия, които съдят невинни хора, да се замислят. Да се замислят. Един ден чух сутринта глас, съди адвокат и не е царел. И една жена ме срещна там и казва, бе, една жена иска да говори с тебе, ама да отидеме вътре в Александър Невски, там било е, нема богослужение, храм е празен, там да седнем да поговорим. Добре, влизаме вътре и тя казва, сина ми е много зле, аз съм адвокатка и той е адвокат, но припада, има епилептични припадъци. И аз веднага се спомних, съди адвокати не, а аз си помислих от тия думи, че хора, християни, които съдат другите, съдат, няма да получат и царение, защото съдат другите. Или пък защищават виновните, викат, те не са виновни, те не са виновни, а те са виновни, пак няма да получат и царение. Не е наша работа да съдим. Но се оказа, че действително те са такива адвокати. И аз се питам, сестро, можете ли да обещаете, ние се намираме тук в Божия храм, пред Бога, и пред нас, свидетелите, че няма никога да обвинявате невинен човек. И никога няма да оправдавате виновен. Тя се мисли и каза, не мога. А защо не можеш? Какво пречи? Какво ти пречи да защищаваш? Да защищаваш невинния. Какво пречи? И тя се замисли и казва, ами защото невинните обикновено са сиромаши, а виновните са богаташи. И ако аз защищавам само невинни, ще стигна до просешка тояга като Алеко Константинов. Ама викам, Алеко Константинов не е стигнал до просешка тояга, той е защищавал само невинни хора. Виновен ли е, казва му, не мога да те защитя, само ако нещо неправилно те обвинява, тогава мога да те защитя. Но да лъжа, че си невинен, не мога. Ама той е ходил, викам, до Чикаго и назад и си е платил билета, така че не е бил просек и не е стигнал до просека тояга. Нема и ти, бе, Господ си те промисли за материалните ти блага. Обещай пред Бога и синът ти ще бъде изцелен.
Не мога. Брат Петре, няма да се молим за сина ми. Довиждане. И кво е това? Адвокатско майчино сърце. Сина и ще припада, ще рита обаче парите. Интерес. Така че ние нека да при... Ако има такива, които осъди, адвокати, които си въобразяват, че като Пилат ще пуснат виновни и ще пускат виновни, па ще съдат невинни, че няма да отговарят, ще отговарят. Не знам кой е имал някакво откровение, или да не би Данте да го е служил в Ада, но имало някакво откровение, че Пилат е в Ада и постоянно си мие ръцете, а те капат кръв от ръцете. Той ги мие, той кръви. Те ги мие, те капат кръв. Можеш ли Пилат да не осъди Исус? Трябваше да се изпълнят писанията, но той можеше да... Но се страхуваше да не би да стане някакво брожение там. И да стане брожение. Затова не е лесно. Хората се стараят да станат губернатори, да станат началници, а не си дава сметка, че колкото по-голямо е голяма властта им, толкова по-голяма е отговорността им. И сега се бутат, натискат се да станат депутати, да станат после министри, началници и не си дават сметка, че ги чака жестоко изпитание. Така че дай Боже Господ да избере, да подбуди народа да гласуват за такива, които дали има такива, не знам. Сигурно има. Аз съм ви казал, че познавам само един и това е Мартин Димитров, който го знам, че е християнин, знам, че е честен човек, знам, че му служиха в банята там, намери злато и той го извика, той е предишният собственик, върна му златото или предлагаха му пари, той ги отвърли, че искрен, до сега е такъв бил християнин, ходи си на църква, евангелски християнин, съпругата му е християнка, баща му е, майка му е християни, тъщата и тъста са пламени, нема християни, знам за него, но за друг не знам, друг който да е християнин. Сега сестра ми казва, че Майя Манолова ходи в техната църква, се клани и пали свещи. Ама аз на нея не вярвам, че пали свещи. Господ да ги помилва и да ги благослови и да се молиме за промяна в България. Благодаря на Бога за тая среща в Русе. Наистина видях една жива църква. Жива църква. Как се казва църквата? Ами не се казва. Евангелска църква. Не се казва нещо специално име. Тя е била към Божия църква, но брат Павел им е казал до тук с вас, отричат там, не се съгласява пак да ги регистрират, той се регистрира от към 50-та, но тая 50-та църква вика, вие че ви изобщо не се занимава с нас. Жива църква! Пеят от душа и сърце, като викнат да пеят, обработени може би гласове и се чувства помазане. Един-двама говорят на език, некои тълкува. Точно евангелска църква. Такава, която трябва да бъде. Когато се събирате, един има език, друг има тълкуване, друг има пророчество, друг има видение, всичко достава за назидание. За назидание. Много младежи има там, много младежи, деца. Пастира има е баща на 6 деца и около 18-20 внуци. Да са живи и здрави, цяла армия. И така, но дисциплинирани. Дисциплина има в църква. Там на таблото е записано. На това, на екрана. Помни пред кого стоиш. И това стои пред цялото време. Когато се пеят песни, пеят се, след това това стои. Помни пред кого стоиш. Има дисциплина, има ред. Хората, молихме се. Сега молитвата там за помазанието на края искат половината от църквата
има по-големо пространство, все едно първия ред го няма. И послаха тук едни килими и хората на колене, всичко на колене. Тия, за които ще се молим. На коленичика, молиме се, дава се някакво откровение. Или аз ги помазвах. Молиме се за той, за той, за той, за онзи, еди къв си проблем. Откриваха ми се за някои там, че имат неизповядани грехове. Казах и сестро, имаш неизповядан грех. Спира ми се молитвата. За друг ми се каза там, че има сексуални грехове. Вика му, прави си живота, имаш изневяра, някаква, покай се, изповядай грехове. Ами аз съм изповядал всички грехове, ама на Господ, на човеци не се изповядам. Викам, добре, изповядай на Господ, ама ви, че зададахме и мирни договори на всичките. Ето ти един мирен договор, виж дали те няма некъде тук. Защото мен ми има на някои места. Един генерал ми каза, че го има на много места. Много хора са ми казали, че ги има на много места. Ако ти кажа, че те нема, но аз днес ще четех от Исаия, ако некои каже, че не е съгрешил, ще дигна война срещу него и ще го изтребя из народа. Ако некои каже само, че не е съгрешил, защо? Какво става, като каже, че не е съгрешил? Прави Бога лъжец. Бог каза, че всички сме съгрешили, а той не е съгрешил. Или, нали? Прави Бога лъжец, мами себе си и нема да получи никой церене, защото е писано. Ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете, да ни очисти от всяка неправда. А който крие беззаконията си, няма да има успех. Няма да има успех. Ние може да викаме, да се молим и няма да стане. И така сме с много добри впечатления от тая църква в Русе. Той има там, казаха, десетина евангелски църкви. Сега по въпроса за Джони Ноев, сигурно сте чули или не сте чули още. На пети ще бъде във Варна. Сега в Моля? Сега на 5 октомври, 5 часа ще бъде във Варна. Между другото, аз гледах сега там малко по интернет за него. Припомни ни за някои неща, имаше снимки. Аз бех на това негово събрание през април 89-та година и наистина, когато изговори тия думи, и той е бил на остров Патмос, Бог му е казал, иди на остров Патмос и там застани 7 дни пост, ще ти говоря. 7 дни пост. Той има 13 деца, ходи с една каравана и с няколко кози, където минат по където и да са, Турция, България, козите пасат, вечер ги издоят, купат си само хлеб, дробят по парата и тия 13 деца с него. И когато са се молили 7 дни, на 7-я ден Бог проговаря и казва, иди в България, иди в град Варна, говори там с управниците да ти дадат стадиона или някаква зала. И той казва, Господи, те са комунисти и няма да ми дадат никога, отива и там. Когато Бог каже нещо, всичко се подрежда. Отива на границата и те се смеят там, граничарите, гледат, къде бе, минавам през България, през Румъния се прибира в Дания, той е от Дания. И отива във Варна, среща се там с управата на Варна, те му обещават от начало стадиона, после му обещават там спортна зала, но накрая му казват, не, няма да стане. И сега го казва, това ние не го знаехме тогава, че един съдия, един началник на полицията, на милицията му е казал, може да проповядаш, което си искаш, но няма да казваш това изречение. Аз го изключих, уша, какво стана? Не съм го изключил добре. Хайде да ги чуем. Ало. Кажи, Саш, кажи, на вона съм сестра Марта, на вона съм момента, кажи, кажи, и какво стана с делото?
И какво спечелихте? Какво ще му дадат обещетение? Не се радваш. Добре, ще се молим. Добре. Добре, ще се молим. Айде. Амин. И кои са тия думи? Явно той е проповядвал в Турция. Те са им докладвали. И той му казва, този началник от полицията, милицията тогава, нема да казваш. Усни народа ми на свобода. А аз го помня, че той се качи на караваната отгоре. Сега казва, че имало над 8000 души и аз бех там. И той каза, Господ проговори и каза, идете сега в България и кажете на фараона на България, видях злостраданието на българския народ и идвам, за да го избавя. Пусни народа ми на свобода. И като изговори тия думи, аз си спомням, направо дойде в нас плач и като ревна оня народ, ама плач, народа реве и изпълни ни такова умиление. И сега, когато каза тия думи, пак в мене напре същото състояние. Пусни народа ми. И той каза отгоре, до година по това време вашия фараон ще слезне от престола. Един майор беше до мен и вика, да, да, ще слезне, ти ще кажеш. Ама на следващата година то държи в послезна от престол. Пророчеството се изпълни. Той е вече много остарел, грохнал и човека тогава сигурно може да е бил около 50 години, тия 13 деца, сега да е над 80. Но е дошъл, Бог му е казал, отивай във Варна. Какво да говоря? Говори за свитъците. Там са направили свитъци или списъци, на които са разписали 8000 души. Единия за Тодор Живко, другия за Горбачов. Българския народ, църквата в България, да се даде свобода на християните. Да се даде свобода на християните. Сега защо идва, не знам, но щом Бог го праща, не случайно. Така че, ако някой мисли да отиде в 5 часа в неделя, кажи, сестра... Искам само да попитам, само в неделя в 5 часа, друг няма ли... Ами сигурно, той и миналата неделя бил в Пловдив. Е, тук трябваше да се знае, че... Еми, каза, че София няма да посети София. Аз знам нещо, което казаха и тия русенци, че страхотна буря се издигнала, когато не са го поснали да влезне в Русия, той искал да мине през Дунав мост и да продължи за Румъния. Обаче те не са го поснали. И той се изтупал краката и се върнал назад и като се дигне някаква буря, страшна буря е било в Русия. Но това до нас не стига. Аз знам само за Плевен. Плевен не са го поснали. Той също се изтупал краката и казал и праха, който ми е полепнал от този град, оставам ви го, но да знаете, че Божието царство наближи. И аз понеже тогава гледах кокошки и съм ходил в Плевен и ми казаха тия там, които птице фермата, които като такава торнадо в Плевен, което е дигнало фермите тия и станало само кокошки и целия Плевен и перучини. Така че го е страх. Не знам, може би не го пускат тук в София. Той може да е искал да дойде, но казва, че в София няма да дойде. Така, между другото, за Джони Ноер, аз знам, че сестра Здравка, други сестри беха изцелени на неговото събрание в Меричлери. Той беше в Меричлери, там беха получили изцеление. Беха ходили там на тия събрания. Нали, аз само бех във Варна. Научих за това нещо, помолих моя началник, кога работи в КЗУ-то, шеф е, измислим една командировка до Варна, отива и да премериш заземлението на Чайка. Ние когато отидахме там, Чайка почиваше
доктор Чирков беше там в Чайка, нали, много модерен, модерна станция. И ме спряха там, къде отиваш, отивам по работа, командиров Чайка. От тук, право Чайка, няма да спираш никъде. Ама аз на първия звено и се скрих в гората и оставих там робора и отидах да присъствах по този начин. Верно е, че спираха, но народа през лозята, през нивите отидаха на това събрание. Защото Бог така е наредил. Да могат да чуят тия думи и ето това беше едно пророчество. До година по това време вашия фараон ще слезне от стола. Няма да слезне, ама слезна. Затова може би сега идва, за да каже някакво пророчество. Предполагам, че може да има някакво пророчество за България. А може ли да се организираме да се отиде до там? Да отидеме, не? Ами може. Може. Особи сутринта рано в 6:30 на река Волго и... С влака. С влака, или? Не може и влака, има и автобус, има и влак. Автобус има ли до Варна? Има, разбира се, до Варна. Да не Варна каза това. Еми, добре, ти си по тази част. Има и влаката. Ти си по тази част организирам, а те в събота трябва да питаш кой ще отиде и кога ще стане, ние в събота имаме. Той е лепс. Господна. Чакай, това е на пети. На пети той е. Еми, ние в четвъртък ние господна. Къде неделя? Неделя, ама дали ще има места по тия рейсове? Какво да правим се? Няма дека нещо. Автобуса е съмнително. Някой за сколи, може да си платим бензинът. Само това ти казвам. Провери точно как се разписанят на влакови автобуси и в събота след службата ще кажеш. Какво точно? Събота след службата ще... Аз няма да съм тук събота. Аз мога да дърна за неделя. Какво е за неделя? Нали петия неделя? Неделя, неделя. Добре. Добре, ти ще ни разкажеш по-скоро. Ти ще ходиш. Господа ти бъде. Бойка иска да организира нещо. Да ги организира, казва, има коли, Жоро, другия Жоро, ма... Другия Жоро вика, не мога да пътувам 500 км и 500-1000 км. Много ми е. Много ми е. Аз съм за един ден тогава, нали, ходих до Варна и се върнах, обаче през нощта, но тогава бех млад и силен. А, и сега не съм слаб, да, но все пак... Сега не си млад, но все пак си. Който желая да отиде, добре. Ами ще се молим, че времето лети. Да се пазим от този пасаж, от това. Да не осъдим невинни хора. И да не... обвиняваме невинни и да не оправдаваме виновни. Не знаем. Виновен ли е, когато става? Защото, вижте, съдиите грешат. Съдиите. Хората лъжи свидетелстват, лъжат, мажат, а ние от една постъпка сме готови да убием някой да го съди. Не съдете, за да не бъдете съдени. Защото съм сигурен, че Пилат е осъден. А и тия, там дето викаха, разпни го, Йосиф Флавий твърди, че около 200 хиляди души са били разпънати. Цялата гора, нали, аз съм ходил в Йерусалим, той е на едно плато отгоре, все едно на Витоша, и другото надолу е гора. И тая гора е била изсечена с всичката гора, за да разпъват жителите на Йерусалим, които са бягали от Йерусалим, са ги хващали и са ги разпъвали. Защото Исус каза, ръка, която пролива кръв, ще и нейната. Те не са го разпънали, но са викали разпни го. И им се връща същото на тях. И сега някои тук професори, нали, историци казват, нема такова нещо, не са викали разпни го, нема такова нещо, ама има. Това е останало и ние вярваме, че има и че Исус е разпънат там на кръста. Другата, в събота ще говорим пък за останалата част на 23 глава. Така, да се молим и за Николай, делото са го спечелили, нали, някакъв продавач на пазара,
тормозил некој желали нешто. И тој ја заштитил и он ја земен одар, железен удар по глава. И сега со спечелени дело тоа, ма Николај не е во пред. Да се молиме за него, защото много депресирам. Марта сега се обади. Една сестра Сашка, за която като се молиме, ние винаги Бог ѝ отговара. От Плевен? От Плевен, ето тя знае. Сашка от Плевен се обади, има проблеми с сърцето, тя е пенсионерка, но са извикали медицинска сестра, че имало, немало там хора, които да в болница ли, в клиника ли, какво е. И ми каза, започнах работа, обаче много притеснена работата и почна да ме боли сърцето. Молете се за мен, Господ, да ми цари сърцето. На Пламен, жена му се обади, се молим за Пламен, който е в Франция. Направи са му некои изследване и изследването не е добро. Не му е добра там кръвната картина. Да се молим и за Пламен. Аз имах едно видение сутринта за Иван от Герман. Ние се молихме за неговата жена. Тя си чупи крака и крака не заздравява. И аз ви казах, може би миналия път, че нейният баща е бил сирак и си чупил крака и така крака му не е заздравявал. И той се е помолил и е казал, Господи, цари ме, защото съм сирак. Ако ми отрежат крака, няма да мога да се ожена, да създам семейство, сам съм, кой ще се гриви за мен? Ако трябва да изплащам грехове на мои деди, родители, такива родители, нека моите деца да платят част от това задължение и става така, че сестра и на кънчето и отрезват крака. Сега нейният крак не заздравява. Ама викам, направете отричане. Отричам се от греховете на баща ми. И Иван се обади, нема, вика, такива наследствени грехове. Е, как да нема? Това е толкова ясно, нали? Те го вярват, нема. И има. Има наследствени грехове. Ето. И двете му деца по същия начин крака им. Не се знае. Негови прадеди нещо може да са чупили краката на хората, нещо да са правили и сега това се връща върху потомството им. И те трябва да кажат, в името на Исус отричаме се от греховете на дедите ни, но него го сънувах, че разговаря с някакъв човек и говори на този човек и му казва, ами аз разговарях, вика, с баща ми и майка ми. Баща ми и майка му са починали. Не дай си Боже да участва в такъв спиритичен сеанс и ще натвари целия си дом. Бягайте от тия неща. А той е християнин, новороден, кръстен, святия друг, с него сме ходили на църкви. И какво става? Отклонение. Отклонение. Къде се отклони? Почна да ходи при гледачки и врачки, защото дъщерите му не могат да се оженят. Дъщерите му не могат да се оженят. И какво прави, не знам какво стори, но и едната му дъщеря се ожени в Канада, за един канадец, замина за Канада и той сигурно е много доволен, но не знам, сега пък деца не имат и така. Но не е работата и мястото на християните при врачките. Той даде при мен, добре, ако ти си на моя место, имаш две дъщери, не могат да се оженят. Нема ли да отидеш при някоя врачка? Бе, нема да отида, бе, Иван. Ма ще отида при Господ, бе, при Бога ще отида, защото ще года при врачката. Но тя ще излъже. Квото и да ти каже. И така да се молиме за тия човеци, Господ да ги помилва. И тук има една бележка. Виктор, за пълно покаяние и отказване от цигарите има желание. Амин. Благодаря ти, Господи. А отзад има нещо. Слава на името ти. Амин. Сестра в Господ. Виктор има желание да се откаже от цигарите. Се молим и Господ да му помогне и да го освободи. Аз съм свидетел на много хора, освободени от цигари. Така, други нужди има ли, брат Кри? Как започнах? Добре, моите нужди са все равно, че Господ ги знае, но има една, която е
може би така ми се чувства, че наболява. Да се моли Господ да доведе човек, който с него се замесе тук с тази камера, защото поминаме път за 45 минути. Не казвам, че за бъдеще така ще бъде. Аз благодаря на Бога, че не знам колко години не съм гибрил, нямам отсъствие по болест. Ето, не ми е съвършено здравето, но отсъствие по болест няма. Майка сега минаме път, минаме вторник. Какво преди, що преди виновен съм? 45 минути пропуснах и сега хората движат едно съкъдено проповед. Да молим Господ да е, нека да вложи сърцето на човек, който с желание ще работя, да съм спокоен, че аз ако нещо стане, той ще дойде да с него да. Може да няма видео, но понеже има аудио. Ето, в събота. Ами не, брат Христо Жоро в събота. Брат Жоро в събота идва и съм спокоен. Ама, обаче за вторника няма кой. Да молим Господ да, да се молим някой, който има. Добре, със желание да се прави. Не, ако го караш на сила, то не има повече. Някой път измърморам, да ми прости, но така няма значение. След това, значи, моите тази нужда и нуждата това е. Господ да покаже милост към България, за да не погине. Амин. Добре, за България. За Димитър се молиме. За Бойка. За Тодор. Къде? Днеска в работата шефа ми извика. По-силно малко. Началника днеска в работата ми извика и ми каза, че не съм се справил с работата, да съм си търсил друго място. И това да се молим да си намеря някакво място, някаква работа. Подходяща работа. Да бъде по Божията воля, да е нещо. Амин. И да бъде според професия. Да. А Бойка, кажи. Аз също искам за работа да се молим. Ма нали работеше? Не. Не, това е само временно, за 3 месеца и... Е, нали 3 месеца каза, че ще си осигурили работа там? Ама те ми казват да си търся работа, че там няма работа. А, там няма работа. Добре. Да. Това просто е, не знам какво е, нещо съвсем формално. Добре, за работа. Да. И за други, за работа ние знаем там. Ели, добре. Във връзка с това, което казваш, да не осъждаме невинни и да и оправдаваме виновни, аз така се чувствам с едно тежко чувство, че обвинявам моя бивш приятел Антон за много тежки неща, за заедно с една сестра, която живя у нас. Тя и аз под нейно влияние и смъртта на баща ми едва ли не, че той е причина. Така че аз искам да прошка от Бога, защото аз не знам, не съм сигурна за това нещо, а отгоре на това сънувах баща ми, че той казва същото нещо, не обвинявай, без да си сигурна, защото не знаеш как стоят нещата. И да, това ми казва на сън. Добре, се молиме Бог да те пази, да промисли за работа. Сестра Ана, кажи. Се помолиме за окото, вече има мрежа на окото, за семейството ви да се молиме за покаяние и за племенника ми, че е в голяма нужда. Мария се казва. За племенника, за покаяние. И също за покаяние. А брат Тодоре, ти дигаше ръка. Ти дигаше ръка, али? Аз? Да. Здравословен проблем имам. Здравословен. Милостта на Бога и вашите молитви. Ами не дадат пушка рана, тук на висока здраве. Да се молиме и за здраве. Казаха официално по телевизията, идват 3 вида грип. 3 щама. Откъде знаят точно кои щамове са, явно нещо си пускат да си продават лекарствата. Господ да ни опази и да ги измори тия грипни. Добре, да се молим. Кой как може? Искам да предложа. Внучката ми тази година е първи клас. Искам да се молим Бог да я благослови, да й дава мъдрост, да й дава съдна памет, да
да се учи да е добре и да бъде вярваща. Амин. Така, оценка не е добре, оценка предложена се молим за нея. Нещо с дихателното. Дихателно, оценка. И Светлана от Пловдив поръча да се молим така и за нейния син. И той се кара на училище. Втори преди това се е оценка. Това са нуждите, които предлагате най-вече сега за изборите. И за целия дом на Светлана там. Да. Амин. Амин. За най-доброто за България. Вече няма на къде по-надолу да се съмем. Ами Господ да промисли сега. Не можем да рекламираме никого. И Радослав, моя зем. От сега алкохол. И алкохол сега ли си? Господ да го допросне и да му даде сили, защото сам не може. Ние казваме може, защото ни е лесно на нас. Обаче тия, които са вързани, не могат. Те са вързани, трябва Господ да ги развърши. Но пък и той, нали, да не се страхуваме, да дойде един ден, тук няма да го охапеме, да дойде тук да се моли. Добре, ще се върши. И за моя племен, и за моя племен, и за моя племен, и за моя племен, и да се върне при родителите ти, защото не го знаят, че не се намира. Амин. И покаяние, защото живее незаконно. Нали така беше? Там ни казаха едно свидетелство за една сестра. Нали пастирът каза, че в техната църква нема такова семейство, което да живеят невенчани. Всичко е венчано. Но една сестра се е възпротивила и казала, не ми се бъркайте в живота, живее незаконно с забременява и тая една сестра и казала там, виж кво, че родиш дете, което ще бъде незаконно родено и ще това дете може след това, нали, да бъде под проклятие. Не ме интересува, но малко преди да роди, става така, че детето умира в утробите, а ражда мъртво дете. Църквата се моли за нея. Не е угодно на Бога да живеят по този начин. Знам, че ще се оправдаете, ама не може, ние не може да ги насилиме. Има причини, има причини. Даже кой ме попита там, скоро на село ли беше, къде пише Библията, че трябва да се венчава? Пише, Исус каза на самарянката, иди, доведи мъжа си. Нема мъж. Право казваш, че нямаш мъж, защото петима мъже си имал и тоя, дето го водиш сега, дето живееш с него, не ти е мъж. Не ти е мъж. Защото това е завет с Бога. Както е водния завет, така е и семейния завет. Прави се завет пред Бога. Мъжа и жената стават едно пред Бога и Бог ги благослови. Ако не ги не направят този завет, не са благословени. И оттам тия деца, които са не са благословени, слушах по радиото там един не вземал такива деца, ама нема вика, те не са научени и туда. И те са свикнали да им принасят, да им отнасят, мързи ги да работят, не може да го накараш на работа, абе те са проблемни деца. Защо да се раждат такива проблемни деца? 60% от децата са извън брачни документи. Ето го резултата. И след това трагедия. Добре, да се молим, че времето лети. А сега нещо искам да кажа за това. Станислав, дето иска да... Климатика. Въпроси са си вземали един климатик миналата зима. Е толкова голем, като колкото хладилник. И вика, никаква работа не ни вършеше, и мъчихме се, мръзнахме и тогава си купихме една такава печка, но те по-голема, една такава, така и така по-голема. И салона, вика се, той стои като паметник. Така че този климатик, дето настоява, той няма да върши работа. И когато е много по може да сменим, да вземе по-голема печка. Онзи ден дойде човек и оправи тази печка, само че печката е оправена вече, ама той като е сега да лежи като чукае и се вътре тухлите са... А трябва да се измажат тухлите.
ако некој може да ви заплати. Ами ще извикаме некој, може би. И аз ще махна тая, ще сложа другата, защото те от мен са било повече. Ами, Маре, Димитър свърши тая работа. Само, че трябва да се вземе такава пръст, която е огнеопорна. Шамот сега. Да. За да може да се измаже само. Тухлите и ще я сложим у нея по-голема. Ако трябва, ще съберем пари да купим още по-голема. Обаче това, като не върши работа. Ето хората викат, дадахме толкова пари и стои като паметник. Да, да. Не ни върши работа. Става много скъпи това. А и тока сега го вдигат, нали, и още по. Добре, да се молим. Господи, Ти чувствуваш на Твоя народ, молиме Те, бъди милостив, смили се за нас. Не заслужаваме, но понеже Си все милостив и обичам всички човеки, ние Те молиме за тези нужди, молиме Те за работа на брата и на сестрата и за други брати и сестри, които са без работа и които ние не знаем, да промислиш. Ти вижда всички свободни места, работни в този град и Те моля да ги насочиш към най-подходящите за тях, да бъдат според професията им, според желанието им да работят с радост. Работата, която Ти им се предложи да си изкарат прехраната, смили се за тях, благослови ги, помилвай ги, Господи, отвори врати на времето един брат. Дойде да се молиме за работа и след това свидетелстваше. Прибрах се и на вратата се звъни. Искаш и утре да дойдеш с мен на работа. Ти вършиш чудеса във всички сфери на човешкия живот. Молиме се за здравето и изцеленето на тези брати и сестри, които се обадиха. Молиме се за психичното здраве на Николай. Те са спечелили делото. Но това не е най-важното. Важното е той да се стабилизира и да бъде развързан и освободен от всяко демонично влияние. Господи, помилвай сестра Сашка и цели сърцето й. Помилвай я, Господи, смили се за Светлана Пловдив и благослови детенцето й. Също и внучката на сестра Мария. Пази тия деца от влиянието на света да израснат. Добри деца, внимателни, да бъдат ученолюбиви, концентрирани, да бъдат добри деца, да растат за утеха на майките си и за радост на бащите и на дедите и на бабите си. Господи, молиме Те за всички български деца, опази ги от Сатана, опази ги от Духа на Антихриста, опази ги от езотерични учения и лъжливи учения, които ги промъкват в училищата. Опази ги, Господи, Сина Давидов, издигни мъже и жени учители, които да обичат децата на България, да се грижат за тях. Молиме Те и за ново управление на България, което да промисли за вероучение, да разбере най-после, че българските ученици и студенти имат нужда от духовна просвета, да не стоят повече в тая духовна слепота, в която ходят като слепци. И Сатана ги пленява и ги пробва и ги погубва. Господи, помилвай ни, Сине Давидов, смили се за домовете ни. Молиме Ти за този човек, кой, Господи, Валерий, който иска да се откаже от цигарите. Сила му дай да захвърли цигарите и да ги, да се погноси от цигарите. Милостори, Господи, и покажи милост за Виктор. Господи, моля Те и за Радослав. Боже, развържи ги, освободи ги от цигарите, от алкохола. Направи да се погносят от цигарите, да се погносят от алкохола. Духа на алкохол да бъде смъмрен и пропъден от Радослав. Господи, помилвай го, за да не погине душата му и да не разруши тялото си. Сина Давидов, смили се за нас. Чуй молитвите ни, Господи, благослови.
брат Христо и неговите нужди, които той предлага. Ти знаеш проблемите и нуждите в неговия живот. Молиме те, Господи, за брат Георги, молиме те за Петя, Господи, колко молитви са отправени към небето за това момиче. Смили се за коляното му, смили се за очите му, изцели окото му, Господи, помилвай го и прослави се в живота му и то да се прослави. Господи, помилвай децата на брат Георги, бази ги, пази ги да бъдат, Господи, опазени в Твоето име от света и от греха и от Сатана. Молиме те, Господи, за сестра Ана, изцери очите, изцери очите, промисли, Господи, и за внука й. Боже, спаси ги и помилвай ги, слава да бъде на името ти. Молиме те за брат Сайко и него, вия племенник, не знаеш къде е. Ние те молиме да ги вразумиш, Господи, защото живеят в грях с тая жена, да се венчаят, за да не погинат, но да насладят благословение. Молиме те за всички такива семейства, където има раздори, да настане мир в домовете им. Твоя мир, Господи, да влезне в домовете на всички християнски семейства. Молиме те за ония семейства, които са разделени. Господи, вразуми този, който е напуснал гнездото си и отишъл да търси развлечения. Припомни му задълженията да се върне при своята половинка и децата си, та да бъдат децата и възпитани. Господи, помилвай страната ни и народа ни, опази страната ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения и наводнения. Молиме те и за това служение на брат Джони Ноер. Господи, ти знаеш с какви намерения е дошъл, дали ти си го изпратил и с какви откровения за България, и нека това да бъде за благословение на България, неговото идване. Да бъде за благословение на тия, които ще го чуят и които ще научат за него. Пази го него и децата му и целия му дом и род. Пази го и употреби го, Господи, за събуждане, за страскане, за съживление. Моля те също и за църквата в Русе, която ни посреща с толкова голяма любов. Господи, пази ги от врагове, пази ги от тия, които пречат, и те имат врагове, и се обади някакъв човек, който искаше да ме предупреди да не ходя. Когато му попитах как се казва, не е важно името ми. Ние те молиме такива човеци, които пречат, да ги отстраниш от пътя им. И да дадеш пълна свобода в България на вероисповеданията, да могат свободно и млади и стари да изповедат вярата си. Господи, помилвай ни, молиме те, докарай нашите сънародници, атеисти, до покаяние. Невъзможното за човеците е възможно. Ти можеш да ги хванеш, както си хванал апостол Павел, който е гонил църквата ти и си го направил великият апостол Павел, проповедник на благовестието. Издигни такива мъже и жени. Плени ги, Господи, защото всички видения, откровения, дарби, сила, всичко е в Твоите ръце, ангели, херовими са Твои. Употреби ги народа ни да се опомни, да се свести и да и се измъкне от това състояние, в което ни караха антихристите. Молиме се за ония, които грабят банките и грабят населението, всички престъпници, пладнешки крадци, разбойници, грабители да бъдат разкрити, изобличени, за да настане страх в ония, които крадат и грабят. Господи, помилвай страната ни, освободи! Освободи страната ни от грабители, Господи! Силе да ви да помилвай ни, слава Тебе! Моля Те за тези, които пътуват по пътищата.
Господи, дисциплината е лоша, едни с други се засичат, стават катастрофи, загиват хора. Господи, моля те с мамрито, а да могна катастрофите по пътищата и опази ония, които пътуват да се приберат живи и здрави, за там, където са тръгнали по домовете си или по место на значението им. Господи, слава Тебе! Молиме Те за мир в България, молиме Те за мир в София, молиме Те за мир в Израел, молиме Те за мир, Господи, в Украина и Русия, да не загиват хора там. Господи, освободи украинците от духа на Антихриста, освободи руснаците от демона на Антихриста, развърти ги, Господи, и пусни ги на свобода. Слава да бъде името Ти, мощен и силен Си, да извърши чудеса и знамения и в Русия, в Украина, и те да се прегърнат като братски народи и да Ти помагат с мир и с любов. Слава Те! Помоги ни, Господи, и ние да не мислим себе си за по-праведни от другите, за да може да протича Твоята любов към грешните, към измъчените, към болните. Молиме Те за Марин, Господи, той поиска да се молиме за него, да привлеш душата му, защото най-после сина му, снаха му, дъщеря му, зет му са дошли при него да го видят. Те са се са го изолирали, но сега са дошли, помирили се. Той е много радостен и сега спокойно казва, може да си премине от тази земя. 4 години страда. Моля Те, прекрати страданията му, Господи, и изцели го, или го прибери очистен, освободен и спасен. Господи, да бъде Твоята воля, не както ние искаме, не както Той иска, а както Ти искаш, Господи, това направи. Брат Марин от Варна, но молиме Те, прекрати тия ужасни страдания. Слава да бъде на името Ти, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, домовете ни, живота ни, пази ни, Господи, да не се отклоняваме нито на ляво, нито на дясно, нито да се връщаме назад, но да гледаме напред и да вървим в тесната пътека и да минаваме през тесната врата и да не забравяме нашия Господ и Спасител, който толкова много страда заради нас. Винаги да помни Твоите страдания и Твоето смърт, Господи. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Господи. Промисли за този салон и за отоплението, нека да бъде Твоята воля. Благослови дома на сестра Ваня, Господи, благослови всеки един от нас и домовете ни, и роднините ни, и привличай роднините ни към себе си, спасявай ги, Господи, слава Тебе. Поклон на святото Ти име, свято Троице, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Безработните. Безработните. Виждам разкопани лехи и растения, които са започнали да растат. Тоест, посята е. Молитвата, посята е. Вярата, вярвай. Така. За Петя. За Петя виждам едно малко момиченце, не тинейджерче, малко, може би 5-6 годишно момиченце, облечено в народна носия, играе народни танци. Не знам какво значи. Може би ще играе с това коляно. Няма. Ще играе танци, да. За брат Джони Ноер. Значи виждам много манички дечица, по-малки от това дете. 3 годишни, да речеме, се радват, дигат влъчка и един мъж, който е гологлав обаче, седи до тях. Той не е гологлав, той е с много голяма коса, той е поснал така косата си, бяла коса. Така, за грабителите, мисъл ли е, думи ли са, но чувам, преброени са дните им. Грабителите да се каят, защото
идва време за разплата. Между другото, днес като минавах покрай Народното събрание, ми дойде мисъл. Така отвътре. Правителство тире грабителство. Правителство. Това, точно пред хода минавах и ми се казва правителство, грабителство. Така. За Марин виждам един опалченец, който стои мирно с калпак, отпред с кокардата, с всичко стои мирно. Марин, историята е, той е вземал някаква жена, живее с нея и сина му и дъщеря му са се разгневили, напуснали и отпърлили са го и не искат да го видят. И днеска са дошли да го видят и той е много раден, помирили са се. Сега тая жена, тук дойдох от Варна, едни сестри казват, нали и те, нали, съдът я, че живее при него, но пак той каза, че тя му помага, той не може да мръде. Той е с крака, които месото капе от краката му, нали, с рак на костите и тая жена се върти около него там и може би те са се озлобили, че може би си мисли, че той ще й препише апартамент или нещо друго, или каквото и да е. Много са сложни тези отношения, но ние не може да ги одобряваме. Казваме, ако живее при него, трябва да се узакони. Освен ако е на квартира и да нямат връзка. Имат ли връзка, това е блудство и преводане. И затова няма да има резултат, ако той живее така. Кажи, Бойки. Аз видях на него трапеза, Марин, нали? Да, Марин. Трапеза, маса с бяла покривка. Покривка. Да. И така усетих, че това е, че той ще бъде на моята трапеза. Ами, кая се човека, покаял се, вика към Бога, дай Боже, нали, друго нещо, брат Христо, ти, ако некои, ако не, да се изправиме с Отче наш. Два деси преди малко дома, да се помоли с Отче наш у нас, помоли се. Господи, искаме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С децата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата Христова на това място. Амин. С църквата Христова в град София. Амин. И в цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Така, събота Господна. Трапеза, ще имаме, подгответе се, който може.